Здравейте, казвам се Ангел Ангелов и съм един от преподавателите в най-новата специалност на ARC Academy VFX и анимация за филмовата индустрия. За всички от вас, които имат интерес в това да създават визуални ефекти за филми професионално, това е страхотен шанс. А сега има и конкурс, чиято награда е 50% отстъпка от таксата ви за първата година. Така че възползвайте се, повече информация може да научите в поста. Ще бъде много интересно, уверявам ви, очаквам ви.